Здравейте, Миглена Търсия. Аз съм... Хубава усмивка. Радвам се, че така ме посрещате. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Очаквам, да. Здравейте. Здравейте. С нас се свърза свекърва ви, Валя Асенова, която ви е сцепила устната преди седмица близо. Да. Защо се стигна до тази конфронтация помежду ви? Ами, защото се бъркам в нашите лични отношения. Правите ли го? Да кажа какви са личните отношения. Не затваряй вратата, а кажи кои са личните отношения. Лични отношения ми, неща, които бъркат само мен и съпругът ми. И тя се бърка между нас. Кажи ги, да кажи. Продажбата на метадон, лично отношение ли? Такова нищо няма. Дали няма? Продажба на метадон. В хладилника имаше ли три шишенца? Имам, те са си мои. Отгоре там на шкафчето, бъркате ли та вадите, не знам какво вадите. И там по твоя телефон. И как разбрахте какво е съдържанието в шишенцата? Да, го прочетох. И тя дойде да ми каза, че бъркам в личното пространство. Влезте вътре, влезте да видите апартамента, какво съм направила. И го питайте, папа ми е другия син, да кажа. Така, значи... Май не говорите с добро чувство за малки си син. Не, не, мрази, да. Вас ви мрази? Не, не, жена. Не ми мрази. Защо да мраза? Аз ако съм се мразила... Купих ли ти дрехи на тебе? С моите маратонки ходиш ли ма? Така, кой го на тях от тебе? Кой ти е купувал на детето? Дошла, извинявайте, да ни да проблеми. Само аз... Стигам. Кои проблеми вече? Така, откакто съм дошла тук, откакто съм дошла тук, да живеем с мъжа ми, 3 години съм тук. Така, ние не се познавахме с нея. Тя беше в Гърция. И тя нито ме познава, нито нищо. Това е вътре преката на нашата. Ето, че да види цяло България. Ако ни поканите, ще влезе. Киев. Когато се запознахте с свекърва ви, харесахте ли се? Значи, ние от началото имахме добри отношения с нея. Тя беше в Гърция, ние не се познахме с нея. Кореспондирахме чрез камера. И така, значи, аз забременях. И изглежда нещо са и казали. Нима хареса. Нима хареса по никакъв начин. Така, значи, ли повод да не ви хареса? Когато аз си пращах пари в един момент, тя не ми плати каквото трябваше, аз си плати нейния личен телефон. С моите лични пари. И до там аз я разбрах тя каква е. Тя е злоупотребила с ваши лични средства. Направихте ли го? Така, аз не се подсмивам. Ние ще се видим с тебе в съда. В съда на 7. Аз съм завела дело срещу нея. Първо за насилие. За домашно насилие. И после тази раничка под носа, Миглена, е от свекърва ви. Това ми го причини тя. Аз не съм го излагала. И детето беше на земята. И защо излагате? Защото си писала, че аз съм стресирахте ли детето? Че съм изритала детето. Добри, че... Стресирахте ли детето? Много удари по тялото и по главата, аз съм ти нанесла. Знаеш, амари, с имруци и после му удари с чаша. Аз седи до мене и казвам. Ти после му удари с чаша. Ама аз те ударих. И те ударих един път. Разбрали? И как ли се разрешават споровете? Да, ето е така. Ударих с чашата и край и излезна. Детето било така, тя рекла така на детето. Това се излезна. Излезна. Не ли се срам, бе? Хайде, не ли мъж, бе? Кога имате тази информация? Миглена ли ви кажа? Бивши и мъж, то фана бивши и мъж, ма. Аз съм фана с бившия ми мъж. Моля, отиди с бившия ми мъж. Чакайте да ви разправя. Става все по-интересно. Вие сте Бетер турски сериал. Това ужас е при нас. Ужас, майка направи ужас. Майка направи ужас. Не сметаш ли тук да правим скандали? Приказваме. Успокойте се. Посла сигнал. Срещу закрила на детето, жената отидет брат ми да послан сигнал. Да ми вземат детето. Защо да не пускам сигнал? Смятате ли, че детето е в риск? Защо да не пускам аз? С какъв аргумент? Какво се замишляте? А, хубава работа. Не се бийте. Аз ти казвам. Ще те осъдя. Стой да гледай. Миглена, треперите. Доседни ли къде продаваш? Какви наркотици, ма? Кой има е там отгоре в онова шкафче, ма? Той си има документи, не смятате ли, че ако сина ви по този начин се лекува, вие му вредите? Точно така. Вреди ми. Да, наистина ми вреди. Кога посегнахте към наркотиците? Аз още от отдавна. Питай я, защото не е гледала цял живот ни, не е била при нас, за да прикажат. Питай я, кога не е била. Това не е ли вашия начин да се оправдаете за това, че сте кривнали от пътя? Да. Да. Дали разбрахте какво ви казвам? Да, ми стигна да докарам съдебен спор. Маша, да не ти го докарам, ма. Да.
Госпожо Асенова, не ми отговорихте. Госпожо Асенова, сина ви чрез метадон се опитва да се излекува от неговата наркотична зависимост. По този начин, огласявайки този личен проблем, не смятате ли, че му вредите? Аз не смятам да го, че му вредя, защото толкова аз съм година и половина вече тука и отпреди това не се бие в главата. Ти се така събиеш и отпреди това той не е застанал като син. Да дойде или аз като съм си дошла и да каже, майко, е така, така да знаеш, че това, това става. Аз съм се записал в един, коя си клиника. Той в клиника не е лежал. Аз разбирам. Тя мина път до ден и го излезе тук метадона шишето един път. Преди години? Е, преди години, да. Ай, ме ти не си пак бил на програми, пак не беше. Бе, какво вече? Добре, метадона не се ли дава ден за ден? Да. Или за период от време? Аз си го взем за цяла седмица. Това редно ли? Редно е, напълно. За седмица напред. Ами, може да получи. Да. Може. На седмица, защото не е от тук, не го взем от тук, от града. Детето, стана ли свидетел на ударите, детето, които нанесохте на снаха ви? Беше легнал от тук. Тук е било дете, само те двамата са били тук. Е, тук на масата. Тя действително ми направи кафе, аз съм седел повече от 2 часа тук. Като всеки божи ден идвах ли тук? Или не съм идвала сигурно? Бе, бе, като се беше страх, що идваше в нас? Що е запах кокошки? И какво беше продължението? Коя кокошки изява? Какви кокошки са били издавала, бе, човек? Бе, ги е камерата! Ама не беше ли страх за нас? Ама не беше ли страх тогава за живота ти? Това те питам. А къде се взеха тези кокошки? Бе, ги в камера! Бе, беше страх? Бе, ги запознали с теб, косиш ми кормиш детето, косиш ми отбиваш, косиш ми такова. Кога ще закамал така? Да, да. Какво точно ви е казал? Че ще дой да направи... Аборт. Да, да дойде абортира тя. Спонтанен аборт да направи. И го направи, че вика, че е детето от баща ми. Да, съм че ма, моята, моята жена, да, най-се нещо ден ми го беше пратила. Отидим с бившия ми мъж, живях. Аз имам биш мъж, да. Едно дете имам, едно дете имам и тя отиди при него и живях с него. Кога? Да, възможно ли е двете заради това да се мразите? Не е това проблема. Не, не знам, тя... може питаш нея. Не я питам. Колко време свекърва ви е живяла с бившия ви съпруг? 2-3 месеца и се прибра. Скараха се и той е на тири. Ей, колко? Айде месец! Айде един месец! Валя, вие не ми казахте в какви отношения и дали сте били в интимни отношения с вече бившия съпруг на Миглена. Аз са него откакто са на той цидент с парите и викам, тук нещо става. Значи те толкова месеца, тук майка и до 10 години... Не дайте да заобикаляте отговора на въпроса ми. Била ли сте интимна с нейния бивш съпруг? Ще ви кажа. Да или не? Не. Не. Аз съм ходила там, 3 дена съм седела и съм прибрана. Каква работа сте имали в неговата къща? Да ме и майка му да разбере тази жена. Но каква работа сте имала в неговата къща? За нея какъв е случай, каква жена, детето и там като ме виде и ми каза, може да останеш, но не да ме душиш. Това за нения син. Какво глупости са? Значи гадно ми е много за това нещо, което става в момента, разбираш? Много ми е гадно, защото тръгат на дело с... Гадно ми е. Обаче това заслужава. Колко пари си тъна, колко пъти си съден долу-долу, колко пъти са има, кой ти пошава тъп делата, бе? Бе, ти си ми ги пощал. Аз си бе. Колко ти псува ли мазе родине е най-лъгарно, бе? Я кажи, псува ли мазе? Кога съм тъп псувал? Ти ли бе? Аз ще тук накарам и таблета, къде си ги писал. Най-вългарно. Защо? Защо? Защо съм забанила да разбера каква? Ама не, защо? Да, защо ти написа, защо детето... вие да правите това проучване? Да, тази информация, детето, какво ви носи? Написа детето, че не от мен. Къде го написала? На СМС го написа. Покажи. Не, имам го. Баща ми на телефона. Аз съм го взял. Мя покажи. Да кажем, развали телефона. Абе не, верно, стига, бе. Тук аз знам, че е детето от баща ти. Но това, ти така го написа. Кога? Но, госпожо Асенова, нямате ли усещането, че имате нездрав интерес към живота на вече порасналия ви син? Абе, прави дразги. За една дума не живеем добре с нея тук. Разбираш? Ама ти не живее с нея, бе. Аз живея с нея. Аз не живея тук. Ама идваш, правиш ли проблеми. Постоянно, всеки ден ни правиш проблеми, забележки и само и са кара, и само и са тук. Всеки божий ден. За всеки божий ден. Елате, айде видите. Айде отивайте да видите. Айде. Какво ще ни покажете? Миля, айде. Купила аз. Да, снемах ли си? Защо го натяквате? Вие сте баба, ще купите лего, не сте ли купили на мен лего? Нали ги мраза, затова го натяквам, аз не го натяквам. Казвам го. Изтеквате се. Понеже ги мраза. То си на мен. Ета госпожа, ета е, с
Тя завивки, всичко е мое. Това легло е мое. Ако си го вземете леглото, ще ви стане ли по-леко? Ще се почувствате ли по-щастлива? Тогава не го изтъквайте като аргумент. Понеже ги мраза. Всичко си има легло, но някога имало ли е разбирателство в този дом? Не, не е имало разбирателство. Не, нямало и никога разбирателство. Мигрена, допреди да отворите вратата, свекърва ви показа петно на стълбищната площадка и каза, че това е от букука, който вие ни изхвърляте. Направи внушението, че сте лоша домакиня. Да, ми го изфрегаме после. Ставаме го, например, от клик. И го оставаме пред когато тя сама са на работа. Баща ми е на работа, тя сама с детето. Как да го направи? Остава го, например, този букук. Според мен, къде оставя букука е малкият въпрос. Да. По-скоро на нея и тежи, че е лоша домакиня, че не се грижи добре за детето, пък и за вас. Ние сме колко народ сме в тази къща, бе. Малко ли сме? Колко народ? И казвате, че трудно се поддържа къщата. Трудно, ми голема апартамент, как да се поддържа? Ние горе-доле смогаме за тия двете стаи. Са за бани, туалет. Вие не живеете в това жилище. Дори да е разхвърлено, вас, защо това ви дразни? Аз не толкова, даже на мен никога, аз ми казвала, гледай си дете. Чисти се е тук това. Ай, това помещение не ви интересува за другите. Защо я съветвате? Ако на сина ви му харесва да живее в мръсна къща, нека живее в мръсна къща. Аз съм си го сала, нито му казвам дали му готви, защото тя не знае да готви. Научете я. Ама тя не иска да се научи. Какво да я науча? Ми като тия кълъвки да ги свалиме, да ги видите какви са черни. Гледайте, там има ли възглавни кълъвка и на там. Кой готви? Нещо хубаво може ли да кажете за Миглена? Миглена по принцип не е лош човек. Що ти пресегна остата, мама? Усмихва се. Що ти пресегна остата, да не си се назобила с нещо? Да, но за тебе как се зобиш. Айде, аз съм наметал ми ти да не си се напила или какво ли? Какво нас ма не е страх, па ти ма ти мисли, че па... Ме ти цяло средно ма не ме интересува. По принцип, тя нали, толкова я страх и толкова съм лоша и не сме се имали. Защо идваше ти в нас? Те знаят на всички, че ти желязо ме е ударило. Защо лъжи? Само и само да ни станем за смях, а ти ку направи? Ку направи, би човек? Кажи ку направи? Желязо. Ма защо, бе, човек, ти ставаш за смех, защото ти смяташ? Смятате ли, че Валя е способна отново да ви удари и да ви навреди? Журна ми кръв, не знай да се. И мене преди години ма удари в Гърция, с една кана ма пръсна без съзнание. С дете му усвай. Без съзнание в Гърция ма удари с каната, та ма пръсна. Помниш ли, мам? Да, ударите. Що? С наркотиците. За наркотиците. С наркотиците всичко. Ама не е бил без съзнание. Така ли решихте да го изрекувате с каната в главата? Аз без съзнание имах половин час на зекна. На каква възраст бяхте тогава? Имах ли 18 години? Дали имах ли 18 години? 18 годишен, тогава некъде бе. На каква възраст бяхте, когато за първи път посегнахте към наркотиците? Много малък. На 16 години. Кой ви зариби? Ами тук в града, за всички сме такива. Тук в града повечето. Такива компании, такива приятели. Самия сте родител. Да. Как ще опазите детето си един ден от наркотиците? Точно това се опитвам да направя в момента. Затова съм на този метадон, да се откажа от всичко това. Има вече, когато съм съложен за жена ми с наркотици, ни с треви, ни с нищо се не занимавам. Да бъдете добър пример за вашето дете. Да, това се опитвам, искам това да направя. Пожелавам ви да се справите с този проблем. Да, кораж ви желая. Това най-малкият ни проблем. Наркотиците е проблем, другите са проблеми. Майка ви е по-голям проблем от наркотиците. Да. Плашещо е това, а вие се усмихвате. Не ме усмихвам се. Коя е проблема? Вие сте заплаха за семейството на сина ви. Значи аз съм казал и на нея, значи държи си метадона в един хладилник на тераса, дето не работи. Държи го там, казал съм и тя да не бръква и никой да няма работа там. Това се е мое лично. Това е общо, не може. Ще бръква. Знаете бе човек, нали пекло в чушки? И там има празни буркани бе човек. Добре, има буркани, вземи си бурканите и такова. Еми за толкова ти пържиш чите ти какво? И какво трябва ти шишетата да ги взимаш? Аз не съм ги взела, да съм го взела с мене, да съм се обадила вечерта. Ми за какво, за какво е си пиджуката, що ти не дава да бръкаш? В ходилник. Аз да ми кажа. Вие тогава не сте присъствал в апартамента. Аз съм не бех тук, да. Ама знам всичко. Мили родители, ще позволите ли на Валя да се вижда с вашето дете? Не, мога ползвам никога. Край. Край. Никога не мога ползвам, защото е това. И детето умряхме за тебе. Край. Край. Но и детето умрело. Край. Няма нищо. Миглена, имате и друго дете. То къде е? Във Варна. При кого? При баща си. По собствено желание е, седи при баща си. На каква възраст е? 13 годишен е. Тя се кърва ми много добре го познава. Не е ли притеснително, че едно дете е предпочело да живее при баща си, а не при майката,
с която би трябвало да има по-силна връзка. С детето ви той е свикнал там. Той не иска да седи. Той си обажда всека вечер, си приказва. Сега ти си кубиш. Какъв е пола на детето? Моля? Какъв е пола на детето, момче? Да, и той предпочита да е при баща си, защото той има по-големи финансови възможности, отколкото аз. Изкуши го с пари, баща ти, или? Не го изкушил, просто си има повече възможности и си седи при баща си. От колко години първородния ви син е при бащата? Ами аз съм го оставила на 10, на 9, на 10 години при тях и той е свекъра ми. Как се взима едно такова решение, майка да остави детето си? Не съм го взимала аз решението. Просто така се стекаха нещата и се разделихме с бащата. Вие не се ли опасявате, че Миглена след години може да си тръгне така от вашия живот и да изостави и второто си дете? Не. Както е направил с първородния син? Не се опасявам. Не се опасявам, няма. Това няма да се случи. Аз няма да си оставя семейството. Че един път се е случило, това няма да стане втори път. Миглена, след сцепената устна, извини ли ви се, Валя? Не. Майка купила ме? Валя, смятате ли, че е необходимо да се извините на Миглена за случилото се? Не. Няма да се извиня, защото тя лично в очите ми се изсме. И казвам, че ме задушило от вечерта, не съм спала, тя се смее и ми вика и да се тръшкаш и да ревеш, това е положението. Не изпитвате ли вина? Не е вино, не е вино. Нямате критичност към поведението си? Смее в очите ти, на болка ти. Къде трябва жената? Е, това е. Тя се подиграва. Имате проблем с гнева, трудно го сдържате. Много. Посега рипа с Еленския скачава. Какво е правил? Еленски скок. Знаеш ли какво е еленски скок? Рипа. Е това. И на мен, и на брат ми е рипал. Виж го брат ми къв, и на него е рипал. Ми сега поне са такова ли срещу мене и има коалиция срещу вас. Жена ми се учи срещу мене. А ти като съм жена си, значи си срещу мене. Не ли едно и също? Колко пъти аз некога ти казах на тебе, значи майката си обичаш като майка, жената си обичаш като жена. Така съм му казал. Да няма някаква ревност и съперничество помежду ви. Какво да ревнувам? Не, ни казвам ревнувам мене. За какво? Има ли? За кога? Има. Усещам. Е малко. Винаги. Не знам защо винаги ги увикваш и ги сакараш. Да. Като влезеш, винаги тук едно. Не така една гадна физиономия, тук е мръсно. А това не си направил. Вижте как това облекло детето. Вижте това, вижте онова. Винаги така. Бе, аз така обяснявам, ама винаги би имало нещо. Не я дразни, не я аресва, разбираш. Лъчо, Миглена, как се държи с вашето дете? Не е лошо, нали? Обижда ли го? Не, един път беше му казала там нещо. Какво му беше казала, че измет, да. И това. Това далече не е нищо. Не, баш не е нищо. Детето как се почувства? Дойде ми се оплаква и ми каза, че не иска да дойде пак тук. Де в стаята при мен, оттатък е моята стая, където спа аз в нея, другата това, баща ми. Е тук при нас, да не си ама, там, не наричало ли сте вашия племенник измет? Глупости, това никога не съм го да направя. Заклевам се в двете си деца. Може ли така, може ли? Заклевам се в двете си деца. Как ще го нарича измет детето? Никога не съм го нарекла така. Просто аз съм учи, че... Заклевам се и... Какво се дължи това недоразумение? Моля? Това недоразумение на какво се дължи? Не знам да ви кажа. Не знам на ревност или на завист или просто нямам... Не мога да се обясня и аз. Не съм. Значи проблема наш какъв е? Просто ние трябва да се изнесем от тук, защото живеем всичките заедно. И тогава мисля, че проблема ще се реши. Всеки ще е добре, и той ще е добре, и ние ще бъдем добре и така. В такъв случай означава Жорка да се изнеса аз. Означава този случай, който са ти каза. Трябва... Нема начин. Някой намеква ли ви да се изнесете от това жилище? Да. Често, някой път. Често ми се намеква. От кого идва този намек? Баща ми, като се напие, що се къпа, що включвам бойлера и така. И така, и заплащам, по принцип, заплащам всеки месец разходите. Колкото всичките дават, толкова давам аз. Пак не съм и дължен, не съм дете на 15 години. И така, ама има па някой път, и месец-два мога па не дам, защото, например, нямам, сега съм безработен. И така. Абе, кога има? Кога може да? По принцип, пари да, за боя, за коса намирате? Не, тя супер ефтина от левчето. И малки има меха с тази боя. Тя 2,50 тази боя. Мисля, че 100 лева да ходя на фризьор. Въпрос е какви са ви приоритетите? Попитайте го и него, кой е правил тук ремонта. Всичко, попитайте го. Да, ние когато бяхме най-много зле. Не, аз и брат, правила ли съм ремонт? Бяме най-много зле, бяме
яки наркомани, кай има с една дума, по-малки, като бяхме. Тя трябва жената си прави ремонтите, не вика, бътата и вика, о, децата ти умират, болни са. Абе, тя трябва да си ги прави. Какво ми казвате, че ремонтът е бил по-важен от живота и здравето на децата? Абе, кой ти пошавам се по сигуровките за вкърва в Карлуково? Ти, да. Нали бащата ти го направи, аз съм погледала ремонта. Що лъжиш, бе? Що лъжиш? Какво лъжиш, бе? Бащата ти го направи за тебе, дали даде една стотинка един път, бе? Давай пари, бе! Добре, смятате ли, че ако майка ви не беше в Гърция, а се грижеше по адекватен начин за вас, да, вие щяхте да се опасите от наркотиците? Да, да. От една страна може така да е, да, господин, да, Игнатов. Обаче мъжът ми 4 години не ходеше на работа, аз останах 2 години безработно. Насекървам и на пенсията. Как се издържа с една пенсия 5 човека? Докато се принудих, то отидеше в първи клас, то беше в трети клас. И пред мен съм отишла. Малки беше майка ми. Аз съм ви засечал тук лично, една такава печка имаше стара, удари майка ми и събориха печката тук, белези и така, пиян всека вечер. Всичко това ви се отразило, предполагам? И малко или мога, да, вече съм просто и съм го забрал горе, да, ама... Вече си имаме наши... Не сте, да, се превърнал в насилник, нали? Не, абсолютно глупости, не, в никакъв случай. Но не е ми останало хубав спомен, смисъл. Съпругата ви е завела дело за защита от домашно насилие спрямо майка ви. Вие ще бъдете ли свидетел по това дело? Ще бъда, да. Син ще се изправи срещу майка си в съдебна зала. Ще бъда, щом стана това. Мислих да не идвам. Съвсем сериозно, даже бех на мислех да кажа на Миглена да го отегли. Ама бе, няма да го отегли. Категорично вече не. Не разрушавате ли всички винаги мостове помежду си? Пребързани мерки тя. Винаги пребързва. Винаги. 10 дена са минаха, не тако. Какво да направи? Знаеш колко дена? Знаеш колко дена? За тия 10 дена не прави. Трябва да рече, чакай да дойда да видя поне детенцето да видя. За 10 дена. Аз имам забрани, затова не идвам. Тоест, разбирам ли, че в момента вие нарушавате заповед за незабавна защита? Да. Аз имам забрана. Това означава, че Миглена сега може да се обади на полицията, не давам съвет. Не ме слушайте, запушете си ушите, да се обади на 112 и да се сезира прокуратурата за неизпълнение на съдебен акт. Навличате си проблеми, не го правете. Ема, то е така. Да и жива, и здрава, няма да го направя, разбирате. Няма да го направя. И ще го направя заради мъжа ми, защото ме е майка, разбирате. Няма да го направя, че мога. Точно така, има забрана година и половина да не стъпва в апартамент. Ама няма да го направя. Да и жива, и здрава, и това е. Няма да го направя. Няма да се обаждам никъде. Обичате ли сина си, който е пред вас? Децата, аз съм ми казала, и она вечер ме боли за двамата, и за него, и за него. Независимо каквито са. И колко пъти го заварям като умрел. И викам ми, гледам, защо така, мъжът ми. Ета. Това на работа, бе, как ти сме? Ти защо спиш, ма? И ти като спиш по цял ден, аз колко? Ма дали от това? Ами от какво? Ми казват, защо бяха оттекли на година работа. Ами, защото ти казвам от тежестта ми, да? Защо са ми отекли? Какво подозирате? Защото са боцка с метадоните, затова. Метадон се пие. Метадон се пие. Много атрактивна татуировка имате. Аре, бе, тя се съсипа. Майма ста татуировка. Това ми е най-малкият проблем. Пожелавам ви да нямате други. Всички проблеми да загърбите много скоро. Малко ма съмня. Въпреки това ви го пожелавам. Мерси.